Въпреки атмосферните условия, характерни за сезона, хидратираме я, нанасяме слънцезащитни продукти, подхранваме я с различни масла, грижим се за тенасиита, на ултравиолетовите лъчи обаче увреждат не само кожата, но и косата. Дори да решите да не се боядисвате, за да намалите увреждането и през лятото косата е подложена на стрес под въздействието на слънцето, а по този начин се нарушава нейната здравина и цялост. Солената вода или хлорът също оказват неблагоприятен ефект върху косата, като я правят безжизнена, суха и вяла. Потапяйки се в морето, солената вода ще измуче влагата както от кожата, така и от косата, а хлорът в басейна ще я лиши от естествената й защита. Затова е необходимо през лятото да полагаме грижи, съобразени с атмосферните условия и увреждащите косама агенти, за да съхраним косата си здрава и жизнена. За предпазване на косата от увреждане през лятото е добре да помислим върху няколко основни момента. Подстригване. Подстрижете се в началото на лятото. Така не само ще се отървете от нацъфтелите краища и ще промените визия си, но и ще дадете сила на косата си. Около средата на сезона може да се наложи да повторите процедурата, тъй като косата расте много по-бързо през късната пролет и лятото, отколкото през зимата. Това е така, защото през този период на годината повечето косми се намират в най-активната си фаза на растеж, анагенна фаза. Слънцезащита. Изградете си ежедневен навик да нанасяте слънцезащитен продукт за коса върху всеки кичур. Независимо дали ще изберете гел, крем или продукт под формата на спрей, той задължително трябва да съдържа UV филтри. Така козметика защитават косата от вредното въздействие на ултравиолетовите лъчи и запазват цвета на боядисаната коса, като я предпазва от изсветляване. Ако ви предстои дълъг престой на открито под жаркото слънце, сложете шапка с широка периферия. По този начин не само ще предпазите косата си от изгаряне, но и ще защитите кожата на лицето. Хидратация. Навлажнете косата, преди да се потопите в басейна или морето. Насищайки кичурите с чиста вода, те няма да поемат толкова много химикали или съответно солена вода. След като излезете от водния басейн, изплакнете косата с чиста вода. Добре е да имате бутилка прясна вода на разположение, в случай че наоколо липсва душ. През лятото може да се наложи да миете косата си почесто, за да отстраните потаи на трупалата се мръсотия. За да не изтощите и изсушите допълнително косама, е необходимо да използвате увлажняващи козметични продукти за коса, които ще я хидратират, увлажняващ шампуан и балсам, маска за коса, спрей и други. Топлинна обработка. Ако за оформяне на косата си ежедневно използвате сешуар, преса или маша, поне веднъж или два пъти седмично, се постарайте да пропускате горещите уреди, за да може косамът да си почине. Може да измиете косата си вечерта и да я вдигнете на кок преди да се отправите към леглото. Когато се събудите, ще имате романтични кадри, които е достатъчно да укротите с лента за глава или красиви шноли. Така ще пропуснете едно третиране за машата. Подхранване. Най-доброто оръжие срещу накъсване на косама и изобщо срещу нарушаване на неговата структура е правилната грижа за косата. Редом за употребата на подходящ балсам, нанасяйте няколко капки антистатично масло или серум, които ще я направят гладка и ще й придадат блясък. Препоръката на стилистите е да избирате козметични продукти, които съдържат арганово масло и да нанасяте съвсем малко количество от тях по дължината на косата. Не забравяйте, че когато въздухът е горещ, а влажността висока, усилията ви да укротите непокорните кичури, може да се окажат без резултат. В случай, че няма шанс да победите в неравната борба с атмосферните условия, просто вдигнете косата си на конска опашка или я съберете в небрежен кок.